Здравейте, приятели, и добре дошли на канала Звездно Таро. Много се радвам, че отново сте тук, че отново сме заедно. Темата на днешния прочит ще бъде кой мисли за вас. Като съм ви подготвила два варианта, два избора. Ето това тук е избор номер 1 и това тук е избор номер 2. Може да направите своя избор. Ако имате нужда, си спрете на пауза. Добре, нека да започнем с избор номер 1. Да видим кой мисли за вас. Така, имаме тук осмица чаши. За вас мисли някой, който си е тръгнал от живота ви. За вас мисли някой, с който вече нямате отношения. Прекъснали сте контакт с този човек, но той продължава да мисли за вас. Добре, сега ще видим с допълнително карти. Но тук определено за вас мисли човек, с който вече нямате комуникация. Човек, който си е тръгнал от вас. Да видим за избор номер 1. Кой мисли за вас? За избор номер 1, кой мисли за вас? Добре, да видим. Повечето от вас тук най-вероятно мъж е този, който мисли за вас. Даже за някой от вас е възможно с този човек да имате и деца или да се познавате от деца. Или да сте обсъждали темата, примерно да бъдете родители, да имате деца заедно. При всеки ще е различно. За вас мисли човек, който като цяло в обществото се показва така много уверен, но що се отнася до вас, този човек изпитва страх да действа. По някакъв начин този човек си слага прегради към вас. Сега точно каква е причината, дали защото сте имали отношения, дали защото този човек пък има семейство, възможно е човека, който мисли за вас пък да е семейен и да има деца, но този човек определено си слага прегради към вас. Така, този човек определено много мисли за вас и се чувства сякаш като в капан относно мислите си за вас. Сякаш може би той не иска да мисли за вас, но въпреки това има много силно натрапчиви мисли за вас. Особено ако този човек тук е семейен и вие се явявате трети човек, този човек определено си слага прегради към вас, към това да мисли за вас, но неуспешни. Неуспешни, защото определено се вижда, че този човек много мисли за вас. Добре, да видим с още няколко карти. Кой е този, който мисли за вас? Кой мисли за вас за избор номер 1? Така, тук ни се потвърждава, че този човек определено си е тръгнал от вас. Имали сте познанство в миналото, отношение, може би този човек си е тръгнал от вас, но не спира да мисли за вас. Този човек искал да продължи напред без вас, но в един момент осъзнал, че явно това, което изпитва към вас, е нещо повече и именно това го кара непрестанно да мисли за вас. Сега тук, тъй като ни се появи една кралица на мечовете, възможно е тук да ни се показва и жена. Особено ако сте мъж и гледате, възможно е тук и някоя жена да мисли за вас, като тази жена може да е и майката на вашите деца, ако вие сте се разделили.
Този човек така определено поглежда към вас, тъй като по принцип канала се гледат повече жени. Може това тук да сте вие, да излизате в енергията на кралица на мечовете. Тоест, той иска да подходи към вас, обаче си мисли, че вие ще го отрежете с този меч. Но този човек така наднича към вас. Любопитен е какво се случва с вас. Може дори да ви следи в някоя социална мрежа. Определено не спира да мисли за вас този човек и чувства, че сякаш тези мисли го хващат в капан. Дори може тук да има и безсънни нощи този човек. Едно такова безпокойство. И това безпокойство според мен е свързано именно с това, че този човек знае, че е постъпил може би зле с вас в миналото и знае, че вие ще го отрежете, ако той се опита да се свърже с вас. Защото тук при толкова много мислене, този човек сякаш, особено ако е семейен, това е нещото, което го спира да действа към вас. Така че човекът, който мисли за вас, е някой, който си е тръгнал от вас, някой, с който имате в момента прекъсната комуникация. Това е за избор номер 1. Благодаря ви на всички вас, които гледате. Благодаря на картите и висшите сили за съдействието. Преди да видим сега и за избор номер 2, първо да видим какво е посланието, значението на тази карта. Така, тук имаме Луната. Човекът, който си мисли за вас, е някой от миналото. Тъй като Луната ни говори за миналото, за минали, подсъзнателни чувства и емоции, преживявания. Така че определено това е някой човек, който вие познавате от миналото. Това е човекът, който мисли за вас. Да видим с още карти. За избор номер 2. Кой си мисли за вас? За избор номер 2. Кой си мисли за вас? Преди да видим. Тук имаме много водна енергия. Тук с Луната и ни излиза един крал на чашите. Възможно човекът, който си мисли за вас, е именно мъж, който е по-чувствителен, по-романтичен. Възможно да е представител на водните знаци. Това са рак, скорпиони и риби. Но не е задължително, може просто да показва по-чувствителен, по-романтичен мъж. Мъж, който бих казала, че има чувства към вас. Мъж, който също така много държи на своето финансово състояние, финансово изобилие. А относно мислите си към вас, този човек е на кръстопът. Това е човек, който трудно взима решения. Това е човек, който сякаш чака отвън да се случи нещо, отвън да се задейства колелото на съдбата, за да знае какво да прави. Това е човек, който много премисля, много ги мисли нещата, трудно взима решения. Преди да видим с още няколко карти. За избор номер 2. Кой си мисли за вас? За избор номер 2. Кой си мисли за вас? Това е човек, който може би има тенденцията да създава любовни триъгълници. Това е човек, който сякаш трябва да избере между двама човека, между вас и още един човек. Защото тук ни се появява картата на избора
И имаме тройка пентакли, тройка чаша, което именно може да говори за създаване на любовни триъгълници и това объркване, което този човек има, да е свързано именно с това, че той трябва да направи избор между вас и друг човек. Така че тук човекът, който мисли за вас, е някой, с когото се познавате, някой от миналото, някой, с който сте имали определени някакви емоции, някакви преживявания, но както казах, това е човек, който има тенденцията да създава любовни триъгълници и той трябва да избере между вас и друг човек. Този човек иска да направи избор, но това му е много трудно. Тук имаме и подсъзнателни страхове, също така с картата на Луната, някакви съмнения, някакви страхове. Тези страхове и съмнения може да са свързани с него самия по някакъв начин, да се съмнява в самия себе си. Това е човек, който, както казах, държи на финансовото си състояние и изобилие, но също така и много обича да се забавлява. Като тук може забавлението да включва и именно комуникацията с различни жени. Той се обича да има компанията на жени около себе си и именно заради това той да трябва да направи избор, както казах, между вас и друг човек. Това беше и информацията за избор номер 2. Благодаря ви на всички вас, които гледате. Благодаря на картите и висшите сили за съдействието.